Това е американската програма по английска граматика Dance Buster. Ниво Elementary. Днес ще се занимаваме с сегашно просто време. How do you use the simple present? I like, he likes, she goes. Read the rule and fill in the box below. Сегашно просто време. Прочетете правилото и попълнете празните места по-долу. When do we use the simple present? We use the simple present, I like, he goes, we watch, for things that happen always, often, sometimes, or never. I always get up at 6:30. He sometimes watches films. We are never together on Sundays. We use the simple present for things that are always true. The sun rises in the east. Milk comes from cows. How do we make the simple present? I take, you take, he takes, she takes, it takes, we take, they take. With he, she, or it, and X. Tiger runs 10 kilometers every morning. With verbs and Кога употребяваме сегашно просто време? Употребяваме сегашно просто време. Аз харесвам, той отива, ние гледаме. За събития, които се случват винаги, често, понякога или никога. I always get up at 6:30. Аз винаги ставам в 6:30. He sometimes watches films. Той понякога гледа филми. We never work on Sundays. Ние никога не работим в неделя. Употребяваме сегашно просто време и за неща, които са винаги правилни. The sun rises in the east. Слънцето изгрява от изток. Milk comes from cows. Млякото се добива от крави. How do you make the simple present? Как образуваме сегашно просто време? I take, you take, he takes, she takes, it takes, we take, they take. Образуваме сегашно просто време чрез инфинитива на глагола. В случая take. Глагола се употребява в трето лице единствено число, т.е. той, тя или то, добавяме s. Tiger runs 10 km every morning. Тигърът тича 10 км всяка сутрин. При глаголи, завършващи на двойно s, sh, ch, x или o, добавяме и s към глагола. Jane watches TV every night. В случая watch е добавено и s. Jane гледа телевизия всяка нощ. Liz goes swimming once a week. И към глагола go е добавено и s. Лис отива да плува веднъж на седмица. При глаголи, завършващи на y, съгласната y преминава в I и се добавя отново и s. I carry. She carries. Hurry. He hurries. I study. Miranda studies. Аз нося. Тя носи. Аз бързам. Той бърза. Аз уча. Миранда учи. Сега ще попълним следващите изречения.
Jade. Тук трябва да употребим глагола speak в трето лице единствено число. Записваме глагола speak и прибавяме окончание s. Jade speaks French, Spanish and German. Jade говори френски, испански и немски. Тук показва, че изречението е попълнено по правилен начин. She. Глаголът отново трябва да бъде в трето лице единствено число. Записваме основната форма и виждаме, че глаголът окончава на CH. В този случай добавяме окончание ES. Every morning she leaves home at 8 o'clock. Отново трето лице. Добавяме окончание S. Всяка сутрин тя излиза от вкъщи в 8 часа. Jade goes to school by car. Jade отива на училище с кола. Тук глаголът е carry. Виждаме, че окончава на Y. В случай Y ще премине в I и ще добавим също окончание и S. She carries books into the school. Тя носи книгите си на училище. В 1 часът тя обядва. At 1 o'clock she has lunch. Тук глаголът е finish. Виждаме, че окончава на SH. В този случай добавяме и S към основната форма на глагола. Jade finishes work at 4 o'clock. Jade свършва работа в 4 часа. In the evenings she plays with her children.